Весела Коледа, ви отново с канал ми Лора, Лора 16 Харелер МИХ Супер Видос и сега ще ви покажа моите коледни подаръци от всякъде, от веручения, от леля ми, от баба ми, от майка ми, баща ми, от които ми твърдат от дядо Коледа, някакво и да е. И сега ще ви да започвам без празни приказки и повече за всичките ми подаръци. Не мога да фокусира много или нищо. Така да започвам с тези от мама и тати. Аз съм ги разбъркала всичките. Това на дядо Коледа уш. Е, това е са бомбони Кармела, които ми бяха по дълхата. Заедно с този невероятен пъзъл на белогречиските скали. После ще ви го покажа. Това е тефтерче от вероучението. Целещия подарък, който си го забравих. Пише Time Hazel. Wonderful way of showing us what really matters. Ето пише го. И така много готино тефтерче. Ето много готино и така. Той ми е една от любимите подаръци. Това следващото са продълхата такива химикалки, къде се нуждаех. Това вече са неща, които се нуждаех. Гумички нямах. Имаш толкова малка, мръсна, почти не беше гумичка, не трябваше нищо. И сега ми подариха чисто нови подълхата. Бяха така. Тамакират, Милан, пише. Да, насякъде, тук на брато и така. Побутах някакво нещо, нищо. Това ми е една фото. Истина някаква с такова кола, която не ми харесва много, но ми спада от киндер яйце днес от леля ми, където ми беше подаръч. Това пак от леля ми и от баба ми. Аз съм ги разбъркала, забрала съм кой от леля ми, кой от баба ми. 50 стотинки и 2 лева на цял ден бяха по тях и така. Това пък с химикал, колкото ми бяха задължителни да ги имам. Това е топчето, където беше колата. Ето, отваря се. Това няма да отвори се. Ето. И така да не губа времето на клипа повече, това пак ми трябваше гумичката, но имам всичко. Ето и сега така ще ви покажа на балкончиските скали, пъзела, като ми ще стана. Много готин, според мен ще е много трудно се прави, но нищо, ще се опитам по някакъв начин. Балкончиските скали, много готин пъзел, ето го. Съжалявам много, че не го обърна да прави, но колко трябва, но да не прави 1000 части на клипа и така. Това ще го обработя после и така да не стане 100 минути. Фокусира ли се? А, ето фокусира се. Добре, ами това е целият пъзел всъщност. Целият и сега ще ви продължат останалите подаръци, ще ги подредате. И ето подредих ги да продължаваме сега на утописата. Тук това се губя, не го разбрах и аз. Това си стоима, не, много не ми харесва. Но с нищо е, трябва да ми се пада от тиндер. Целият леля ми го купила и без да знае какво ми се пада. Къде се помни като миналата, какво миналата, но няма значение. Това пък са Кармела бобоните, които майка ми и баща ми взеха цели по ръката, които твърдат, че дядо Коледа оскърбен. Не, това е един вид, това е друг и смятам, че не се вада много, ама нямам време за клипа, ето. Видите, просто така извинете, че пърза. Имам толкова много подаръци, че няма мога да смогна направо дори за 3 клипа, тъй части клипа и така ми изпразни приказки са съвсем това. Това беше ми беше по дълхата, извинете, но майка ми кръщи нещо и това ми беше по дълхата, но много сладко, който е! Майка ми и баща ми твърда, че е грозно хубаво куче, грозно, дали касичка, не е хубаво, но според мен е много хубаво и тладичко. Макар и порадата му така, обожавам го просто направено така топчесто, кръгло, дебело. На мен много се ме кефи, валчето, кученце, много ме кефи просто, много сладко. Аз направо много се заразвах като бъде, това е касичка, ако се чудите какво е. Ето, вътре имам даже стотинки, мен ми дадоха към 15 лева, но те не са вътре, те са ми в портмонето, ме казаха нашите да ги сложа. Един момент. Едно лещо съм ми дадох само да си сложа, което са ми го дали, общо имам начин. Това, спира ли? Май не. Съжалявам, нещо остана. Красивото куче затваря тук отдолу и така много е готино и така дрочи едната е стотинката, ето много готино. Така това меченце, да знаете, не от тази Коледа, от много по-минала Коледа, още като бях малка, но просто съм го сложила за красив фон, да го се ви позабеляза поне малко и така. Истото нещо от тези двете са ми от 5-6-7 годишна. Ето тази, където ви показах ключовата играчка вчера и това меченце, пък тези всичката останалица ми от тази Коледа и така от днеска всъщност. Окача днес клипа на 25-ти точно и да знаете, ако окача друг ден, това е от 25-ти клип. Декември така и да. Това пък са от вероучението, от вчерашния подарък, който си го бях забравил, ми го дадоха, днес имах още нов.
Извинете отново, и така, тук пише Little President, това са едни фулмасти, няколко вида, готина кутинката, знам, но няма много и не са, те не са някаква цвета, сега бързо ще ви кажа какви са. Зелено, червено, синьо, жълто, зелено, друго жълто, розово, оранжево, лилаво и това са. Боже, боже, боже. И тук са показани, мина времето по си клипа, но нищо ще правя новия. Това е картичката от... Май от Леля ми е. Ето пише ми поздравението за мен, майка ми беше, но нямам време да го показвам много. Ето готин, пише весели празници на нея. Това пък е от вероучението книга, много готина. И сега е чао за сега първа част, почва втора. Кам, стигнахме до книгата, така. Видите, че спряхме камерата ми просто сега. И това за подаръците ми, коледните от майка ми, баща, който твърда, че от дядо Коледа, от баба ми, Леля ми, от вероучението вчера и от днеска. Това е от днешния подарък. Да, от днешния. Те бяха един вчера и един днеска. Два бяха, но аз получих двата днеска, понеже един го забрах вчера и така. Това е от днешния подарък във вероучението. Аз го имам от минали години, но по-миналата ми го подариха, бяха още с голямата група, с по-големите деца. Но понеже единствена мен от миналата група ми извика при майките учителката в вероучение, аз получих подарък. Подаръците, които те получих. И ето същото е като нови години, съм го загубила. Добре, че получих същото и ново издание. Ето го отвътре, да го видите отзад, то е книга някаква с разкази, сказания за Рождество Христово, ето отзад как е. И така да продължаваме с подаръците, да ви го показах картичката, мисля. Така, това е картичката от баща ми и от баща ми, те той какво твърди, че от дядо Коледа, ама не е. Ето я, много готина, здесь ли зимни празници, е с момиче и с момче е тук, много готина, и е от баща ми, няма да ви го чета, понеже няма много време. Ето, вижда се добре какво пише и така, сега ще му кажа другата. Той ми каза, че тази ми е от дядо Коледа, че тази ми е от него единствено, другите неща са били от дядо Коледа, но аз не им вярвам, аз ще се лъжа така за това. И така, имах още едно друго такова, то не ми е за Коледа, то просто ми е от новото такова, от този месец ми е, не ми е, това също не ми е коледен подарък, просто ми се падна, имах още едно такова, но го загубих някъде, правя с него картички, като ги отбелязвам на това. Въпреки че аз мога да правя сърца, но така по-хубаво, по-равни да ги правя. Така просто ги свързвам, като е така малко и да, готово, ето примерно очертавам ги и тук като става малко място го свързвам за то. Линика или мой така, то съвсем мъничко, тъничко, така. Това ми го получих от... получих го от... Нутела специал шоколад тази месец, нали, майка ми смисъл, не съм получила, то ми се паднал там, майка ми купи такъв шоколад и тече ни имаше двете още за фигурки за някакви сладки, но аз ги ползвам да си отбелязвам тях и без това не правим сладки, не знам и от какво, там е тестото и дам и си ги ползвам за да отбелязвам и да чертая. Имах още на тако, но го загубих някъде. Но няма нищо, то е същото, съвсем същото да знаете. И така, но това не е важно, няма и коледен подарък от днес, да продължим с днешните коледни подаръци. Това е огромния столен от баб, от братовчетка ми, която си дойде от Германия днес и се видяхме. Много се радвам. Тук пише датата до кога, явно е срока на годност, 21-28, ние отдавна ще сме го взяли сигурно тогава. Аз няма много да ям от него, защото не обичам столен и по принцип, но майка ми ще яде. Къде не го добей. Така, ето и баща ми силно ще хапне малко, но той не е много. И така, и това са фломастите, тук аз ви ще ги показвам. Така, сега подаръците от Леля. Те са доста. Да, тя най-много винаги ми дава. И учителката по вършени и така. Това аз бързо ще ги покажа, понеже няма много време. Ето кейк милки с някакви такива шоколад, който не обичам, ще за майка ми. На Линд. Линдур. Шоколад. Туикс. Марс. Те са две такива кои манички, те и по Марс са по две. Той баунтито е по две, всичко по две, майка ми ще си го разделим и това от Кан, това не е от Леля ми, това е от вероучението. От спада имаше и две дълги по-малки бомбочета като на Kinder, но аз ги... Това всичко си изяках вчера направо, аз днеска
защото получих, нали, така, ми давам тези ягоди. Това е само двете дълги такива на киндер. Така. Това пак е от леля ми вече. Леля ми... До училище ще остана, толкова са много нещата. Не мога да ги изям всичките през Коледната ваканция. Така, милка шоколад. Пак от вероучението днеска го получихме. Днеска от днешните подаръци на това. И този шоколад е заедно, не от леля ми, а заедно с един момент. И това шоколадче, малкото този шоколад имам предвид, не големи, големия от днеска и малкия от днеска всъщност. Е усет, така му е от учителката по вероучение и двете заедно с тази книга. Така. Никия, че имаме тук. Някакъв шоколад, пълни дропс от леля ми с такива цветни бомбончета. И последното какво е, пак паричка, аз начката си изядох. Аз ги бъркам и ето тук също има други две парички. И ето тук, аз изядох едната и така. Още две намерих и няма повече вътре неща. Аз ги сложих пътно и ги общо всичките така, понеже няма много. Защото са доста и... Няма къде да ги оставя, всичките ги съчетах от вероучението и от леля ми, от баба ми и така всички. Тези кишарки са от майка ми, баща ми по дълхата. Те твърдат, че от дядо Коледа, но както и да е същите номера. Това пак е от дядо Коледа. Това са два шоколадови дядо Коледа овци по дълхата. Не за мен, другия за майка ми, тя ми го даде. И още два еднакви. И същите са така ми бомбони на съчърт, които са ни от вероучението. Ето да ги видите, само на мен ги подари, понеже, както казахме, покани единствено на мен, понеже спознава нашите съприятели. Ме покани единствено на мен от голямата миналата група от малките, червен с пица, с торта, с колене и така. И това е от учителката ни по вероучение за семейството ми. Това са чорапи от леля миса и така. Много са красиви готини и това беше от мен. Гледайте другите ми клипа, харесвайте, коментирайте, се абонирайте за канала ми. Чао, чао и весела Коледа ви пожелавам.